Здравейте, това е Healthy Morning с утрешното предаване по единствената здравна телевизия Код Health. Днес ще говорим за отношенията майка-дъщеря. Всяка майка си задава въпроса какво и как да научи своята дъщеря, за да е нежна и истинска, но и в същото време да е самоуверен човек. За тези отношения, за родителството, за приятелството ще говоря с две прекрасни момичета, които са в студиото. Това са Ива Екимова и нейната дъщеря Дара, която всички познават от музикалната сцена. Здравейте и благодаря, че сте при мен. Здравейте. Да, много ни е приятно да сме тук при теб. Наистина за мен е огромно удоволствие, че най-накрая дойдохте в студиото на Healthy Morning, за да говорим по една много съкровена тема и за вас двете, сигурна съм. Дара е на прага на следващата част, на следващия етап от живота си, тъй като е абитуриент, сега завършва училище. Как се чувстваш? Чувствам се добре. Развълнувана, същевременно леко притеснена заради изпитите, но... Свободна ли по-отговорна вече? Нито на от двете. Винаги съм била отговорна, същевременно свободна, така че не прави някаква огромна разлика, освен че вече ще уча висше образование и начинът, по който учиш в университета, е коренно различен от училище, но пък да видим, за добро е. За теб предполагам висшето образование е продължение на музикалната ти кариера. Тоест, ще учиш това, което обичаш да правиш, това, което правиш най-добре. Разкажи на зрителите ни малко повече от тук нататък, какво планираш, какво от тук нататък висшето ми образование няма да е свързано пряко с музиката, т.е. аз няма да уча музика в университет. Планирам да уча психология, надявам се да ме приемат. Това е много важно. И много актуално. Да. Особено в такава ситуация. Общо, психологията е много интересна наука за мен. Човешкото съзнание също и подсъзнание. Така че наистина се надявам да ме приемат. А относно музиката, аз през целия ми съзнателен живот съм ходила на уроци по пеене при вокален педагог и винаги ще продължавам да го правя. Уча инструмент, така че по никакъв начин не си мисля, че съм напълно усъвършенствана в изучаването на музиката. Продължавам да го правя, просто не в висше учебно заведение. Иве, за теб предполагам гордостта се преплита и с малко носталгия. Ами не, не бих казала, че се преплита с носталгия. Носталгия по какво? То е съвсем... Не знам, едно от минало детство, нямам представа. Ами честно казано не е да ти кажа, защото в продължение на това, което Дара казва, а и онзи ден се замислих, когато беше изпращането в училищния двор на училището, което тя завърши. Всъщност днешните млади хора, тези, които завършват, те се занимават с постигането на целите и мечтите си от много по-ранен етап. Не чакат да завършат непременно, за да започнат да правят това, което обичат. И това е добра новина, защото означава, че както училищната среда, така и родителството е станало много по-осъзнато и много по-подкрепещо по отношение на насърчаването на талантите на младите хора. Така че кратката версия на отговор е, че нямам носталгия. Аз също с нетърпение очаквах тя да завърши, защото комбинацията между кариерата и училище, ангажимента в училище просто за двете ни беше супер стресираща. От една страна. От друга страна, Дара е изключително отговорна, изключително фокусирана и изключително амбициозна не само по отношение на музиката и по отношение на училище. И това балансиране между оценките в училище, да не разочарова учителите, да бъде на нивото, на което е и публичния имидж, беше просто... Как успяваш да съчетаваш това? Вече не се налага. Вече не се налага, да. Не, шегувам се. Ами, успявах, просто естествено съм правила компромиси с училище повече и с успеха ми. В сравнение с музикалната кариера и мечтата, която преследвам. И така. Това не значи, че не се уча всеки ден на нещо ново. Не чета и не се интересувам. Просто за мен оценките са една формалност.
Ти наистина винаги ми е прави впечатление, когато съм говорила с вас, когато съм гледала твои други интервюта, че като че ли си по-зряла за възрастта си, някак така ми се струва. Ива, мислиш ли, че тя ти дава съвети в някои отношения? Понякога съветваш ли се с нея? Успя ли да възпиташ всички качества, които искаше през годините? Удар? Аз, честно казано, Неди, съм изключително, как се казва, изненадана от това в какъв прекрасен човек се превърна Дара. Казвам го не защото съм нейн родител, а защото нямах много възможност да участвам толкова активно в процеса на изграждане на характер, на възпитание, на всички тези неща, които пълноценните семейства имат като възможност за връзка с детето. Надявам се това, на което се е научила, да е комбинация между това, което е вътре в нея, което ѝ е дадено и което е наследила от нас. Със сигурност, когато я гледам как общува с другите, как се изявява на сцената, колко фокусирано и амбициозно се подготвя за ангажиментите си, мога да потвърда това, което много хора ми казват, че работата е добре свършена. Винаги ли подкрепата е възможна или понякога ти е трудно да оказваш подкрепа, когато, например, смяташ, че някакви нейни решения, било то в личен или в професионален план, не са съвсем такива, каквито ти си ги представиш? Ами ние вчера водихме с нея този разговор. Той не е лек и не е приятен. Но се уверих за пореден път, че когато тя е убедена и права за нещо, за себе си, може би това е по-доброто решение. И че всъщност това, което имам да науча още като родител, е в това отношение, когато тя наистина интуицията й подсказва, че нещо трябва да се направи по конкретен начин, трябва да се науча да й се доверявам повече. Няма нищо по-хубаво от приятелските отношения между майка и дъщеря. Даре, ти така ли възприемаш вашите отношения, защото поне отстрани наистина изглежда точно така, че сте постигнали една хармония, един перфектен баланс в отношенията си. Много е трудно според мен да съществува генерално в всяко едно отношение перфектен баланс. Особено когато става въпрос за човешки взаимоотношения, по-скоро така неперфектен баланс. Но добър. Несъвършен баланс, но един добър баланс. И ни от него много години работа, за да успеем да изградим баланс и приятелски взаимоотношения. Защото когато бях по-малка, със сигурност не са били такива. И аз не смятам, че майка, дъщеря, майка, син, въобще взаимоотношенията между родител и дете трябва да са изцяло приятелски, защото така според мен се губи респект и уважението. Родителят все пак трябва да бъде авторитет и коректор на детето си в някакъв момент. Абсолютно. Но съм много щастлива, че мама е супер търпелива и ме обича безкрайно много и е готова на всичко за мен. Ти кога най-често водиш спорове с нея? Най-често водя спорове в работен план. Защото въпрос, ти имаш късмета тя да бъде и твой съветник в професионално отношение. Имам абсолютния късмет да бъде така. Аз не винаги съветвам в професионално отношение, особено по отношение на творческата част. Защото смятам, че творците имат интуицията и усещането и унази енергия творческа, която идва свише и тя трябва да бъде интегрирана, използвана, тя трябва да бъде въвлечена, да бъде завихрена в творческия процес и там не мога много-много да се меся, а и не искам, защото не разбирам от творческия процес, но всичко останало, което касае вече стратегическата част на реализацията на даден проект, нали, там съм малко по-амбициозна в намесата си. Не винаги ми се получава, разбира се, защото като сложиме точките от плана и после като теглим чертата, излиза, че са свършили половината от тях. Но дълбоко вярвам и се надявам и съм сигурна вече, че с влизането в този нов етап, който
няма да бъда обременен от другите ангажименти, които са по-строги, защото в университета малко по-флексибилно имаш възможност да планираш времето си. Ще имаме повече възможности за, нали, за пълноценна реализация на всичко, което сме си намислили, за което си мислили. Хубаво, че сте си намислили. Аз като един фен ще попитам ти, нали, нямаш никакво намерение да се отказваш от музикалната си кариера, дори като един бъдещ психолог. Много рано, дай ми още 20 години. Не, повече ти давам. Разбира се, нямам планове да се отказвам от музиката и за момент не ми е хрумно много да го направя дори. Едното по никакъв начин не пречи на другото. Хората, ние, константно доказваме, че можем да правим някои неща едновременно. Колкото даже по-малко... Сме по-организирани. Да, колкото по-малко, в крайна сметка сме и толкова повече ефективни в тях, но ще успея да съчетавам висшето си образование с музикалната кариера, със сигурност, но тя остава основен приоритет и фокус. Музиката, ангажиментите и тези успехи, които женеш един след друг на много крехка възраст все още, мислиш, че и това ти помогна да пораснеш по-бързо? Затруднява ли те или по-скоро? Затруднява, не бих казала, защото дори в момента на случването им да се чувствам малко по притисната, напрегната, притеснена. В крайна сметка успявам да ги направя. Така че не бих казала, че ме затрудняват. Просто са предизвикателства, с които успявам да преодолея. Но това е. Ива, ти беше ли притеснена в някакъв момент, когато тя започна да, така както казваме, да става известна, нейните песни и клипове да се въртят по музикалните телевизии, да бъде по-търсена за участие? Това притесни ли те? Не знам, защото, нали, сме чували, че понякога известността така вдига хората във въздуха, стават малко по... Не знам, променят се по някакъв начин, въпреки че Дара е много, много земна, според мен, като човек въобще. Истината е, че нашия живот е под светлините на прожекторите, откакто, нали, с баща и се събрахме и станахме семейство. Естествено, че тези светлини огряват и са фокусирани върху нея. Така че аз притеснение за това, може би имаш предвид да не тръгне по лош път или нещо такова да се възвеличае много. Или да загуби фокуса си, както се случва с много млади хора също. То няма как, да. Няма как да загуби фокуса си, защото тя обича музиката, обича да прави музика, обича това, което прави. И всъщност това е фокуса. Нали? Тоест, няма как. Аз те разбрах какво питаш. Просто е много рано още да започнем да хвърчим в небесата и двете, тъй като много малка част от целите мечтите, които съм си поставила, са се сбъднали към този момент. И въпреки всичко, ще се натискам за раменете постоянно. Аз мисля, че след като разсъждаваш по този начин, никога няма да изхвърчиш в небесата. Да, това исках да ти кажа, защото в крайна сметка нея славата на я е сполетяла за една вечер. Това е многогодишна, много трудна, ще кажете, упорита, че е слава в България. Битка. За България. Можеш да гледаш да. Навън. Да. Навън със сигурност, да. Какви са бъдещите ти творчески планове? Този никак не клиширам въпрос. Да. Музикални са. Няма смисъл да влизам в подробности. Изцяло са свързани с музиката. С всяко следващо нещо ставаме по-добри, учим се на повече и така. Нямам търпение да покажа. А трудно ли ви да работите заедно? Много. Трудно ли ти? Много, да. Трудно е от менеджерска гледна точка. Понякога се налага да се разберем, да разделим ролите. Тоест, да си отделяме едно конкретно време, в което знаем, че този един час или тези два часа, ти си изпълнител, аз съм пиар и в момента работим. Нали, мислено избягвам определението менеджер и продуцент, въпреки че, нали, се опитвам да балансирам и в тези
дейности. И в тези 2 часа ние работим. Кога, и не се обръщаме дъще, мамо, няма лигави такива, каквито ние си имаме помежду си. Просто запазваме уважението и респекта. Към професията. Да. На другия. И всъщност, когато на една от тези ни срещи беше много смешно, и тя казва: а свърши ли среща? Аз казвам: да. И мами! Превключвате бързо от едната в другата. Да, защото... Аз съм и казвала много пъти, извинявай, че те прекъсва, мамо. Казвала съм на мама много пъти. Проблема е, че ние работим заедно, но тя ми се сърди като майка. Пък аз и държа тон, която си ядосвам като дъщеря, което не би изтърпял човек, който не е близък. Друг продуцент. Не е, да, друг продуцент. Живищи. Но пък успяваме да учим се, просто се учим. Има ли застой в музикалния бизнес през последната година? Музикална, със сигурност, както с оглед ситуацията, друго. Нещата тръгват нагоре. Лека по лека. Не и за поп-музиката. Шегувам се. Мама ще ме убие, когато приключим това интервю обаче. Няма, ние ще те опазим. Ами има застой в музикалния бизнес заради факта, че нямахме участие много дълго време с оглед ситуацията. Ти мислиш ли, че тези онлайн участия, онлайн изяви, концерти, каквито дори и театрални постановки имаше опити за такива, могат да са достатъчно добър начин за комуникация с публиката? Не е същото. Когато публиката е там, когато ти си там, вие си разменяте енергии, което е изключително важно за един творец и за публиката, която всъщност поема цялото това творчество и тази енергия на артиста, независимо какво поприще се изявява той. Но пък има такива моменти, като всяко нещо в живота. Това е един кръг, така че някой ден пак ще сме горе. Да видим кога. Да, но да е много скоро. За мен, само да допълня отговора, нали, чисто от комуникационна гледна точка, защото беше много поляризирана тази тема. Някои казваха: хайде да оставим последователите си да си починат от нас. Други създадоха много проекти, които представиха и онлайн. Истината е, че в момента, в този бум на дигитализацията на всичко, онлайн пространството не търпи буфер, не търпи празнота. И все повече комуникациите, не само на артистите и на компаниите, се случват онлайн. И ако ти нямаш онлайн присъствие, просто стъпваш мястото си на друг. Направи ми впечатление, че много български, и не само български артисти, но понеже говорим за тукашната среда, много български артисти създадоха много продукция. Така че от една страна застой, нали, за бизнеса и за индустрията по отношение на това, че не могат да се правят събития на открито и закрито, че не може да среща с публиката. Да, това е дефицит, и то огромен за артистите. Но от друга страна пък им даде малко време да довършат започнати проекти, да направят нови, да общуват с публиката си. Така че Вселената не търпи празно пространство и винаги намира с каква енергия да го запълни, но и аз, както и младите хора, се надяваме и вярваме, че скоро ще излезем от тази ситуация и ще продължим напред. Много ви благодаря. За съжаление, времето ни приключи в това ваше гостуване, но наистина се надявам скоро да дойдете пак в студиото ни. Много успех ти пожелавам, Даре. Сега, много притеснена благодаря. Ли си? Много ли е ученето преди изпитите? То, което не си научил до сега, не знам как ще успея да научи последните 24 часа, така че няма за какво да се притеснявам. Каквото зависи от мен, съм го направила. А какво си пожелаваш в бъдеще? Да се падне. Да се падне цизмо. Но за веков, не. Бъдеще, да мислим по-обширно, пожелавам си просто да имам силите, възможността и мотивацията да сбъдна
всичките мечти, които имам на целия свят. Всичко ти пожелавам и аз много успехи за всеки един аспект и да сте все така прекрасни. Аз лично много ви харесвам, много добре знаете това. Ние имате все по такива здравословни отношения. Майка, дъщеря, благодаря ви много. Благодарим. Благодаря ви, че отново избрахте Healthy Morning и Code Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте информирани с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.